Пред журито остава да излезе само един участник – Богдана Петрова. Занимавам се от много години с музика. От много години, както си помня всъщност. Ами тя родана ни доносена е всъщност от предозирания кислорода в кувьоза стана. И от тогава е слабо зрящо, но това ни е пречи да се занимава сърцато с музика. Аз съм винаги до нея. Малко трудничко и сложничко, но не е невъзможно. Откакто се помни, Богдана трябва да живее с ограниченията на почти пълната слепота. Ежедневно тя се сблъсква с трудности в ситуации, в които ние, имащите късмета да виждаме, дори не се замисляме. Аз не пея с очите все пак и съм доволна, че съм намерила заниманието, което мога да дам всичко от себе си, и според мен това е моята съдба и се надявам да я следвам. Здравейте! Здравейте! Аз съм Иванка Михайлова Петрова от Пловдив и съм майка на Богито, която е всъщност... Богдана Петрова. Богдана Петрова, която е участничка в България търси талант. Невероятно. Беше фантастично просто. Имаш много хубав глас и страхотна си. Благодаря. Само едно мога да кажа. По някой път Господ, когато взима нещо, дава много повече. Страхотна си. Страхотна. Благодаря ви. Твърдо да, по-твърдо. Твърдо да. И от мен твърдо да. Най-категорично по да и от мене.